Възпяването на Харе и Кришна мантра. Първият принцип в предното служене е да се повтаря Харе Кришна Маха мантра. Маха означава велика, мантра означава звук, който освобождава ума от невежеството. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Може да повтаряте тези имена на Бога навсякъде и по всяко време, но е най-добре да определите конкретно време от деня, за да повтаряте редовно. Ранните сутрини часове са идеални. Повтарянето може да се прави по два начина. Да се пее мантрата, наричано киртан, обикновено извършено в група, или да се казва мантрата на себе си, наричано джапа, което буквално означава да говориш тихо. Концентрирайте се върху слушането на звука на святите имена. Докато повтаряйте, произнасяйте имената ясно и отчетливо, обръщайки се към Кришна в настроение на молитва. Когато умът ви блуждае, връщайте го обратно към звука на имената на Бога. Повтарянето е молитва към Кришна, която означава О енергия на Бога, Харе, О всепривличащи Боже, Кришна, О върховни наслаждаващ се, Рама, моля ви, позволете ми да ви служа. Колкото по-внимателно и искрено повтаряте тези имена на Бога, толкова повече духовен напредък ще осъществите. Понеже Богът е всемогъщ и всемилостив, Той е направил много лесно за нас имената Му също да са такива и е вложил всичките си енергии в тях. Затова имената на Бога и самият Бог не се различават един от друг. Това означава, че когато повтаряме святите имена на Кришна и Рама, ние директно общуваме с преданост и почет. Ведическата литература заявява, че Бог Кришна лично танцува върху езика ни, когато повтаряме святото име. Когато повтаряме сами, най-добре е да повтаряме на джапа мала. Това не само ни помага да фиксираме вниманието си върху святото име, но също и да отборяваме по колко пъти повтаряме мантрата ежедневно. Всеки наниз от джапа зърна съдържа 108 малки зърна и едно голямо зърно, главното. Започнете на зърното до главното зърно и леко го въртете между палеца и средния пръст на дясната си ръка, докато повтаряте пълната Харе Кришна Маха мантра. Тогава преминете на следващото зърно и повторете процеса. По този начин повтарите на всяко от 108-те зърна, докато стигнете до главното зърно отново. Това е един кръг джапа. Тогава, без да повтаряте на главното зърно, обърнете броницата и започнете втория си кръг от последното зърно, на което сте повтаряли. Посветените предани дават обет пред духовният учител да повтарят поне 16 кръга от Хари Кришна мантра дневно. Но дори ако може да повтаряте само един кръг на ден, принципът е веднъж, щом дадете обет да повтаряте този кръг, трябва да опитвате да го правите непременно, всеки ден. Когато почувствате, че можете да повтаряте още, увеличете минималния брой кръгове, които повтаряте всеки ден, но не слизайте под този брой. Може да повтаряте повече от фиксирания брой, но трябва да поддържате установен минимум всеки ден. Моля, запомнете, че зърната са свещени и затова никога не трябва да докосват земята или да бъдат слагани на нечисто място. За да пазите броницата си чиста, най-добре е да я носите в специална турбичка. Освен да повтаряте джапа, може също да пеете святите имена на Бога в киртан. Макар че може да извършвате киртан индивидуално, обикновено той се извършва с други. Мелодичен киртан със семейството или с приятели със сигурност ще повдигне духа на всички. Преданите от ИСКОН използват традиционни мелодии и инструменти, особено в храма, но може да пеете с всяка мелодия и да използвате всякакви инструменти, за да съпровождате пеенето си. Както е казал Бог Чайтания, няма строги и точни правила за повтарянето на Харе Кришна.